идваме. А следващия гост в Събуди се е представител на Движението за права и свободи. Какъв е прочитът на партията за ситуацията в държавата, ролята на президента Радев и санкциите магнитски, които Европейският парламент обсъди. Гост на предаването е Хамид Хамид от ДПС. Здравейте, господин Хамид. Здравейте, добро утро. В парламента се коментираха санкциите по закона магнитски. Съгласни ли сте с тезата, че Америка показва, а Европа мълчи? В Европарламента се чуха доста позиции на различни представители от различни държави. Това, което стана ясно е, че Европа няма да допусне едностранни действия на която и да е държава. Ясно се чу позицията на Движението за права и свободи, че в нарушение на европейските регламенти няма как да се допускат действия, които нарушават тези регламенти. Нещо повече. Получи се доста остро писмо от Европейската комисия до Българското правителство през Външно министерство, в което се настояваше за бърз отговор какви са тези действия в противоречие на правото на Европейския съюз. Така че тук в дебата стана ясно, че Европа трябва да вземе в своя ръце да осветлява корупцията в отделните държави, да предприеме действия и да предприеме необходимото законодателство. Аз мисля, че депутатите в Европарламента се объединиха около тезата, че липсва необходимото законодателство и необходимите институции, които да, да вземат мерки. А знаете, ние сме доказали, има достатъчно факти, че по отношение на нашия бивш народен представител Госин Делян Пеевски, са предоставени твърдения през, през лобистски компании и служители на ОФАК, чиновници в САЩ, са подведени от тези лобисти. Става въпрос за финансовото министерство на САЩ, да, комисия към него, но не мисля, че тези хора могат да бъдат подведени толкова лесно или Вие имате друга теза. Ами вижте, от няколко стати на самите лобисти, как функционират те, те се функционират съвсем законно в Съединените щати. А, четохме доста интересни неща, че те могат да достигнат а, до всеки един чиновник в Съединените щати и могат да бъдат. А повлияние тези чиновности за едно или друго решение. Но, Но не се ли тези... господин Хамич, ако ставаше толкова лесно, сигурно много хора ще да попадат под санкциите на закона Магницки. Вие знаете, че това е, може би, най-силното му прилагане в рамките на тази година. Наистина ли изключвате всякаква хипотеза, че а, вашият бивш бивш с господин Певски действително е бил замесен в такива корупционни схеми? Вижте, от една страна са тези голословни твърдения, че е замесен, от друга страна са фактите. Ние имаме отговори и то от всички български институции, които са относими към, към тази тема. Министерство на вътрешните работи, прокуратурата на Р. България, президентството на Р. България, Министерство на правосъдието, че няма данни. Тоест, ние сме оборили всяко твърдяно нещо в а, мотивите на акта Магницки с официални но, документи. Но това нали, оправдава... Нали не, мислите, се... нали не мислите, че министра на правосъдието, господин Янаки Стоилов, ще излъже или пък вицепрезидента на Република България Илья Мутов, ще излъже, че няма данни за такива корупционни действия? Опитвам се да разбера дали а, това, което казвате, оправдава господин Пеевски или по-скоро оневинява службите, които не могат да намерят данните, които Съединените щати са намерили. А данни няма. Ние сме поискали данни от Съединените Но ние знаят, щати. Но че това не е практика да изпраща такива данни. Това не е практика, която се случва по, по закона Магницки. Не е практика и стана ясно, че да се правят а, такива разширени списъци, да се издават такива решения на правителства възоснова на един закон, който няма приложение на територията на Р. България и няма как да бъде прилаган. Тоест липсва правна регламентация, затова и всички го разбрах. Вие браните, господин Пеевски. същото ли е мнението ви за господин Бошков и за господин Желясов, които също попадат под санкциите на закона Магнитски? За господин Бошков и другите не можахме да получим необходимата информация, защото в Българската прокуратура има доста ребни производства, които не позволяват да бъде предоставена тази информация, но нашето настояване за всички. Обстоятелства по отношение на господин Пеевски, защото а господин ДПС, ДПС има интерес. А, господин Желясков никога не е бил част от ДПС. Господин Желясков, аз лично не го познавам. Така че за него също има много скъдни. Но е предложено ДПС е като зам шеф, нали така? А, мисля, че е предлаган да, преди. Тоест. Но там се предлагат експерти, които нямат а, партийна окраска. Говорили ли сте с господин Пеевски след казуса Магнитски след тия разговори в Европейския парламент? Какво смята той за всичко, което се случи около него? Как живее? Не съм се чувал с господин Пеевски, но това решение вади от граждански оборот, обрича на гражданска смърт. Всяко лице, което попада в решение списък елементарни нужди не могат да се плащат от лицата в този разширен списък. Те са стотици стотици. Обърнете внимание на кръга от компаниите. От 64 компании само за две се твърди, че са свързани с господин Пеевски. Така че нека да разделим нещата между другите в списъка и господин Пеевски. И все пак защо господин Пеевски не защитава сам себе си под този казус? Защо не излезе и не говори и не разказва това, което говорите вие? Вижте, не приемайте нашите действия само като защита ние ще защитим всички наши приятели, докато не получим непровержими факти и доказателства. В момента факти и доказателства няма. Ние държим на цялата истина, искаме всички факти да бъдат обявени публично. Говори се все по-често, че ще излезе допълнение към а, списъка Магницки. Опасявате ли се, че там могат да попаднат и други кадри на ДПС? Чухме, чухме, вече имаше намек от министър Асен Василев а, при изслушването в комисията Магницки за такива намеци. Чухме, между другото, от хора, които преди да излезе този списък, няколко дена преди това, обявиха, че се очакват такива благи новини от Съединените щати, което ни кара да мислим и което е доказателство, че някой от тук подава лицата, които да влязат в правилен списък. Според мен това са хората, които заплащат на определените лобисти. Дали ще има и такъв, не, нямам представа, но ако се обърнете към определен кръг в България, Една олигархична структура оттам може да ви дадат отговор, кои лица ще попаднат в следващия списък Магнитски. Не смятате ли обаче, че беше роля на парламента под някаква форма да регламентира имената, които попадат поне в разширения списък Магнитски? Работа, която май не беше свършена. Парламента не може да регламентира имена. Парламента може да приеме законодателна рамка, закон... законодателство в тази посока, но ние имаме добро законодателство в защита на националната сигурност. Парламента не може да работи с лобистските идеи на един или друг. Така че а, това работи някъде другаде. Добре, да поговорим малко за парламента. За президента вчера излязоха социологически данни, които показват, че одобрението на президента е 65%, а вашият лидер Мустафа Карадая, пък определи държавния глава като разделител на нацията, кой има право. Факт. Още преди няколко години, а, ние поискахме, ако си спомняте с декларация от трибуната Родното събрание, оставките на. Държавния глава и оставките на министър-председателя едновременно. А, защо го направихме тогава? Защото още тогава усетихме, че вместо да работят институциите заедно, а се противопоставят едно на друга на личностно ниво, а това вреди на България, Къде на диалога в България. Това? Усетихме го в действията на двамата, които се нападаха един друг и вместо да работят заедно в името на България, взеха да прокарат разделителни линии. Още от тогава Държавния глава започна да разделя нацията, а не да я обединява. А едно от призванията по конституция на държавния глава да е обединител на нацията. След това видяхме различни действия и изказвания, и изявления, които провокираха това разделение и разделението е факт. Кое е това изказване, което толкова много ви обиди? Има ли такова? Ами тази провокация на Конститутивния съвет на среща с ръководството на Движението за права и свободи е провокация към всеки избирател на Движението за права и свободи, на всеки български гражданин от различен етнос. Така че тази провокация няма да бъде простена. Тъй като а, голяма част от... А... Зрителите, ни, нека да го кажем така, също се почувстваха, поне от коментарите, които четем, провокирани. Пък от изказването на Мустафа Карадея е в Анкара за прародината Турция, ще обясните ли този казус, за да отново да внесем яснота по този въпрос? Вижте, всеки, всеки си има някаква прародина. В България през различните епохи е имало предвижване на различни групи, на различни хора, на различни етноси като се обърнем към историята, всеки може да намери някъде своята прародина. Нали не мислите, че на тези земи преди 15 века е имало определена хомогенна група, която след това не е променена. А, последствие обаче поради превод, и то лош превод, и извадени думи от контекста, това се преекспонира. И това беше представено като провокация, а думите на госин Карада и са просто исторически факта. Казахте обаче, няма да простим на президента. Господин Цонев пък преди няколко дни обяви, че ще направите всичко възможно да не бъде избран Радев за президент. Как ДПС ще направи всичко възможно, за да не бъде преизбран господин Радев? Както ДПС направи всичко възможно, за да бъде избран господин Радев. Защото господин Радев беше избран с гласовете на ДПС. И това е факт. Защото 2016 година казахме, че България е има нужда от друг президент, защото видяхме концентрацията на всичко в ръцете на ГЕП, Гусин Борисов, Гусин Племенев. И тогава ДПС е реши, България трябва да, създаде, да има нов политически продукт, ново политическо време. За съжаление Гусин Радев не разбра тези знаци. Как? Нащо, нашата подкрепа е скромна. Ние не сме някаква огромна политическа сила, която може да... Може да твърди едно или друго, но много често тази малка подкрепа е решаваща. Нека да ви припомня 2001 година, където президента стояно влезе в изборите с 78% одобрение, но тогава сподели, че не му трябва вече ДПС, защото българските турци гласували за него. Знаете ли как се разви после сюжета? Да, знам, че беше избран господин Парванов. А, за малката подкрепа на ДПС ще си говорим след малко, но Що няма да подкрепите на Румен Радев, коя ще е номинация на ДПС за президент? Първо предстои едната седмица събиране на Централния съвет на Движението за права и свободи, където ще бъдат взети няколко решения. Едното от които е дали ДПС е да издигне собствен кандидат или да подкрепи някои. Но за да кажем, за да вземем решение, кого ще подкрепяме, ние първо трябва да видим всички регистрирани кандидати. Но към, коя, към, кой вариант комунита да подкрепите или да издигнете своя собствен кандидат? Това ще бъде обсъдено на Централния съвет, но ако Движението за права и свободи издигне кандидат, той във всички случаи ще е адекватен отговор на обществото и ще е истински обединител на нацията, а не разделител. Има ли имена, които спрягате? Все още не, но а, след като Централния съвет приеме съответните процедури, от местните структури на партията ще очакваме да предложат съответните номинации. Новата партия на Кирил Петков и на Сен Василев, какъв е вашия прочи за нея? Опасявате ли се, че може да а, бъде освоени част от вашия електорат? Не, не се притесняваме. Приветстваме и като добре дошли на политическия терен. Радваме се за тях, че са решили да правят партия най-после, защото този политически инженеринг да се назначават министри без да участват в, в избори. И господин Борисов каза тези хора, които стоят за този проект, през цялото време са имали свои министри. Чухме от вашия репортаж... Кой тази, стои тази... за този проект, според вас? Чухме го половин час преди, преди това от екогласност, че го... това, това е партия на Кръга Капитал. А, нет, това не, това не, го е казал той в а, репортажа. А, стойка, не го Вчера четохме интервю във Вестник Труд на Екогласно също. Ние също имаме информация, че това са представители на Кръга Капитал. Интересно е как а, едновременно се представя този проект и като партия на Кръга Капитал, и като партия на президента. Но това ще се установи. Какви са вашите важното, важното е, ваше, че този проект беше толкова захаросан и такова очакване създаде. Такова очакване не е създавали филма Борат но това е третото издание, Бора 3, изцяло с българско участие. Защо борат? Защо то... Защото създаде такова очакване в целия свят да се гледа този филм. И сега България се представя по този начин. Едва ли не новата партия ще промени Ама всичко Ама борат 3, много. знаете, че отвява конкуренцията на много други филми в жанра. Не се ли опасявате, че може да се случи това? Нека да го докажат. Това са правилата на демокрацията. Явяват се на избори. Сядаме на масата, говорим, може и да им помогнем на, на тези момчета да, да стигнат далече. Винаги сме помагали и можем да го направим пак. Как? С идеи, с стратегии, с разговори, с диалог. Съвсем накрая, накратко, моля ви за финал. Споменахте името и цитирахте господин Борисов. Възможно ли е следващия парламент, чисто хипотетично, коалиция, ГЕРБ, ДПС, ПСП? Това, накратко, това, е, това е въпрос първо на новата политическа подредба в бъдещия парламент. Но с диалог всичко се постига. Постига се това, което новите партии на промената не можаха да го постигнат. Те се провалиха тотално. Благодаря ви много за този разговор, Хамит Хамит, ДПС. А ние ще се видим.